случая с другата масова операционна система за iPhone и iPad. Първата стъпка е да стартирате настройките на устройството, натиснете върху раздела Общи и след това Ограничения. След като сте разрешили да има ограничения, трябва да въведете парола по възможност такава, че детето ви да не се сети веднага за нея. След това направете финната настройка, като посочите по-конкретно какво точно искате да се ограничи. Не винаги обаче вградения родителски контрол е достатъчен. Затова е препоръчително да използвате специализирани програми. Деян Благоев е един от създателите на такова приложение. Приложението се казва Protect Your Kid. Достъпно е в цял свят, като в другите държави се продава. В България напълно безплатно.